Здравей, България! Сега ще се върнем отново към тези опашки пред фургонията, където се извършва тестване пред Пирогов. Медиците от спешната болница днес влизат с зелени сертификати. Чухме по-рано различни казуси, високи антитела, антигенни тестове, медицински противопоказания. Да чуем още да от Вероника Димитрова, след като първата смяна вече трябва да е вътре, нали така, Рони? Добро утро, пак. Рони, това санитари ли са или са предимно лекари? Всякакви служители на Пирогов има тук, санитари, медицински сестри, лекари. Очевидно те закъсняват за дневната смяна. Отвориха вече всички фургони, за да може по-бързо да се правят тестовете, но повечето си правят една на друга тестове. На вас, кой ви направи тест? Сама си го направи. Биле, тук си... И сега чакате вече сега за... Сега чакам за резултата. Вие в коя клиника работите? В спешния травматологичен кабинет. А защо с тест? Защото съм преболедувала февруари месец короната и съм лежала в Пирогов. Имате антитела? Имам антитела, да, и не искам да се буда в момента. Искате да изчакам? Да, абсолютно. Добре, всеки път така няма ли да е сложно преди работа да си правите тест? Ми, нямаше, излеземе болнични или неплатена отпуска. Така е по-добре. Цялата вътрешна клиника на доцента Танасов, да, си правихте една на друга тестовете? Не, правиха ни ги тестовете. Дали си им ги? Тук има всъщност и случайни граждани вече. Жената обаче, която преди малко видях, не е тук. Сега, вие сте служители, предполагам? Да, служители сме в ТРЗ работа и колежката е в деловодството. И всяка сутрин трябва, нали, преди отпуска, след отпуска, пак трябва да си правим тия тест. А вие защо сте без сертификат? Аз съм преболедувала и то доста тежко. Месец ноември беше. И имам много антитела, ако искате ще ви ги покажа, даже ги носа. 1600 са антителата ми. Аз мисля да не се вакцинирам, защото имам, ето ги. Вижте ги. 1600 са. Виждате ли? Но пак питам, няма ли да е сложно всеки път да си правите тест? Да си сложа ваксина? Ми, ако ми паднат антителата, ще си сложа. Но за сега просто нямам това намерение. Вие служители ли сте? Не, не. Вие сте едни от малкото различни служители на Пирогов. За работа... Не, не сме служители на Пирогов. Да, казвам, че сте малкото от тези, които не са служители. Вие защо не сте вакцинирани? Ми, защото ни е страх малко, честно казано, от последствия, от това как ще се развие на организма ни. Но е, може би, въпрос на време, за да се предприеме и тази стъпка, защото реално, ако не може да ходим на работа, да излизаме по магазините, да ходим и не ни оставя друг избор. Всеки път да си правите тестове? Не, не. Преболедували сме го и в момента искаме да си изкараме сертификат за това, но понеже няма система и... В момента ни издават някакви хвърчащи листове за това, че просто сме били положителни и се надяваме с тях да може да отидем на работа. Докато заработи системата, вие работите? Да, да. Кой ви направи тест? Старшата. А вие защо нямате сертификат? Защото не съм вакцинирана. Боледувала ли сте? Не. Няма да се вакцинира? Еми за сега не. Аз да ви питам, няма ли да е сложно всеки път да идвате така? Най-вероятно ще е сложно. Добре, нека да чуем какво каза шефа на COVID-отделението, доцента Петър Атанасов, който преди малко беше тук. Как министерска заповед, която трябва да ограничи заразата, затвори ефективно местата, където тази зараза се лекува? Погледнете. И това ще е и при другите болници. 150 човека са за сега. Урология са 45 болни. В токсикология са 63, в буфера на КВБ са 5, той е най-малък, и самата клиника е с 60 болни. 170 болни. Оставени са на нощния екип. Един лекар, една сестра, един санитар. Екипът ми е тук. И аз задавам и друг въпрос. То граничи с професионално малоумие. Нали вакцинирането е с цел да се изработат антитела? Е тия, които ги имаме, защо не ни ги признават?
сертификат ние за преболедували. Ние сме доказателство, че тоя имунитет е ефективен. Ние работим вече 2 години в тая среда. Щяхме да сме измрели, ако тоя имунитет не беше ефективен. Нямам нито един от моите болни, които аз контролирам и проследявам, нито един повторен. Нито един. Утре половината ще са смъркащи и кашлящи. Разбира се, бързият тест може да даде кръстоса на положителна проба, фалшиво положителна, с един куп от сезонните вируси. Айде 14 дни карантина. Страхотно. Да, заповедта е, аз съм я нарушил. Виждате, че вече в този момент опашката определено намаля. Вие служител ли сте? Да, служител съм на болница. В коя клиника? Уши, нос, гърло. Сам ли си направихте теста? Да, тук пред фургона. А вие защо нямате сертификат? Ами, защото съм преболедувал COVID-19, само че ноември месец. И сега за пред държавата, моят сертификат е по-светло-зелен от навакцинирания човек. Въпреки, че когато човек го преболедува, прави антитела не само срещу спайк протеина, а срещу още доста части на вируса. Негови белтъци, така че... Ще чакате да ви намалеят антителата? Не искам да го обяснявам това в ефир. Въпрос е наживо. Наживо. Чудесно. Ами... Идеята е, че когато човек го преболедува, той има добре изграден имунитет. Въпросът е, че се иска документ. Точно така е, затова съм тук. Ще си изкарам сега сертификата, като излезе резултата ми. И така. А следващия път, когато сте на смяна? Бих се вакцинирал, да, за да повиша още тези антитела. Няма проблем. Благодаря ви много. Аз само ще опитам да попитам тук колко души са минали от сутринта. Може ли само да ни кажете на живо сме по Нова телевизия? Колко души минаха от сутринта? О, не, моля ви се излезте, ако обича. Хората са напрегнати доста, но виждате, че опашката намалява, когато започнаха да работят всички Рони, фургони. Вие служител ли сте на пирогони? Да. Кажи ми твоето впечатление, ако в момента човек с симптоми на практика иска да отиде да си направи тест на това място, всъщност той се смесва с потока и реално болните с симптоми много трудно могат да стигнат до изследване. Трябва да изчакат и всички отиващи на смяна. Така ли ще смесим болни с преболедували? Това се опитвам да разбера, понеже има много хора около теб. Да, риска има го определено, но пак казвам на фона на това, което видях в 6:30 сутринта, когато дойдох, и сега е доста по-спокойно, но тогава работеше само единия фургон. Сега определено ситуацията е доста по-различна. Добре, Вероника. Часовник. Не, часовника, защото да не закъснея за рапорт. Добре, Рони, благодарим ти. Благодарим ти. След малко ще поставим тези въпроси на заместник министър.